Госпожа Ютина, най-напред, каква беше целта на вашето посещение тук в община Димитровград? Целта на нашето посещение е да поздравим жителите и гостите на град Димитровград по случай 1 март. Това е празника на Баба Марта, така както се празнува при нас. Това е един хубав празник, с който ние слагаме началото на пролетта, на новия живот. И този празник води своето начало от 30-те години на 20 век. Аз тук съм донесла мартенички заедно с председателя на Общинския съвет за вашите дечица и жители на града. Искам да закича тези мартенички, които да им носят много здраве, много топлота, много всеотдайност, да бъдат добрички и да се заредат с положителни емоции в настъпващата пролет. Има ли възможност за съдружество между двете общини, между Мирково и Димитровград, Царевград? Разбира се, възможност има във всяко едно отношение. Това не е наше първо посещение. Ние направихме среща на нашите пенсионерски клубове, които си гостуваха взаимно. Тук гостувахме във вашия културен дом с нашето читалище, изнесахме богата програма. Разработихме проекти в областта на туризма. За съжаление не бяха финансирани, но това не значи, че всичко е приключило. Нашата работа предстои. Започваме отново. Така че мисля, че ще има положителен резултат. Ще работим и по един проект с вашата община. Така започнахме от миналата година. Нещата вървят трудничко. Искаме да направим открита школа за архитектура. Това ще направим като действие в двете общини. Програмата допълнително ще обмислим с два университета. Университета от Ниш и от Софийския университет. Малко са трудни нещата, защото не зависят само от общините. Ако зависеше само от ръководствата и от самите администрации, щеше да стане много бързо. Но има и други неща, които просто не зависят от нас. На мен ми се искаше всичко да е вчера, но няма как. Бавно, но в правилната посока. А в областта на икономиката? В областта на икономиката мисля, че имаме голяма възможност. Могат наши бизнеси да се изнесат тук. Ваши бизнеси пък, които не са популярни, да дойдат при нас. Просто Европа дава големи възможности, още повече ние тук сме си една нация, един народ. Мисля, че трябва да си помагаме в трудни моменти, а момента мисля, че не е много добър нито за България, нито за Сърбия. Изживяваме един труден период и в политическо отношение, и в икономическо. Промениха се самите системи, така че докато нещата се настроят, трудничко е и наистина хората дават голяма жертва от себе си, докато премине този етап, но аз смятам, че много бързо този резултат вече хората ще го усетят. По една равносметка от последните дни аз чух в нашите медии, че примерно България за последните години получила 4 милиарда от Европейския съюз, които са влети в нашата икономика. Това е една живителна сила, която подпомага развитието на нашата икономика и мисля, че като членове на едно голямо европейско семейство ще имаме възможност и нашите държави да се развиват по-добре и демократично, разбира се. И разбира се, да търсим нови работни места. Това е приоритетно и на двете общини. Да, приоритетно е това на двете общини. Ние даже в момента разработихме един голям проект в общината за изграждане на един голям туристически център и голям спортен комплекс. Този спортен комплекс за нашите мащаби наистина е много голям и ние там ще разкрием не по-малко 30-40 работни места. В момента много голямо значение отдаваме на селското стопанство. Аз мисля, че това е един отрасъл, който много бързо дава ефект, а и отрасъл, от който зависи храната на хората. Така че с хората, които са решили да се посветят в тази област, мисля, че има голяма перспектива. Вече за голямата тежка индустрия е трудно да се говори, но такива малки фирми и дребни стопанства, това са хората, които ще бъдат гръбнака на икономиката, според мен.
И сега ще ви помолим да прочетете поздравлението по повод Баба Марта, което донесохте тук до общината. Да, ще ми бъде мило да поздравя децата най-вече и жителите на Димитровград. Уважаеми господин Иванов, уважаеми жители, приемете моите най-сърдечни пожелания по случай 1 март. Да сте здрави, весели, засмени, пълна кошница с цветя и на всеки на ръката да се върже някаква мечта. Да я гледа, да я мисли и да чака пролетта, да се сбъдне и да цъфне и да бликне радостта. Нека радостта и здравето бъдат постоянни спътници в живота на хората от Димитровград, с много обич към всички и с най-добри чувства. Весели празници и много-много хубава и цъфнала пролет. Благодаря, честита, Баба Марта. Честита да бъде.